Темата за AI напоследък много вълнува съзнанието ми. Чета по въпроса, изследвам, работя с AI и се развивам в тази посока. И знаеш ли какво откривам? Да, AI може да генерира изображение, но не може да поеме отговорност. Знаеш ли колко решения стоят зад една привидно проста кухня? Знаеш ли, че няколко сантиметра могат да направят разликата между удобството и ежедневния компромис? Да кажем, че вече можеш да генерираш изображение сам. Това е супер. Но можеш ли да координираш целия процес по ремонта? Майстори, срокове, доставки. Можеш ли да избегнеш скъпите грешки и да превърнеш една идея в изпълним, реализиран проект? Аз никога не съм се възприемала просто като визуализатор. Не създавам картинки, а създавам решения. Мечтаях си и вярвах, че ще дойде момента, в който техническата част ще стане по-оптимизирана. За да имам повече време за детайла, за иновацията и за смисъла на нещата. Представи си колко време прекарваш у дома си и как ти влияе средата, в която си. AI е инструмент и аз го използвам. Но инструментът не разбира теб. Не разбира навиците ти, не разбира бюджета ти и не усеща пространството ти. Аз съм Ивелина Райкова и проектирам реалност, не само визии.